идея, ела коц. Ела едно цело клипче, да го изчакаме да се успокои. И тогава, ама ти този път ще пресичаш. Ама ти ще вземеш поток. Ама не, ти е така трябва да пресичаш и е така да люснеш топката. Ми той ще го запа. Нема, той не хапи силно. Той е бебе. Бебе. Ой, тик-ток. Аз не тега, защото ме блокираха. Баба може да го изтегли. Ще пробвам някой ден. Чакам и чакам. Не знам. Снимаш ли, ма? Yes. Чакай. Здравейте, хора! Здрасти! Добре, отиваме и сега да го видим.